very good, but the second half we play very, very good and we win the match. What do you think for the football team roster? I don't see them this year to play, but they have very good team. I think they have very good player, and I think they will win very, very many games if they play this like today, I think. But they play very good. We have chance to score in the second half 2 goals, and it's good for Левски. Thanks. Okay. Този път догонващи бяхте в резултат след Слави 45. Догонващи, показахме характер. Това е много положително от наша страна. Коментара за матча, получи се едно истинско дерби, мога да кажа. По трибуните атмосферата беше уникална и от двете страни, нашите фенове бяха блестящи, феновете Берое също така се даваха доста добра атмосфера, подкрепиха отбора си. Истински футбол. Мисля, че този сезон може би да бъдем доволни от това, което се показва по българските терени. Поне от трибуните изглеждаше, че така започнахте, меко казано, плахо двубоя или може би очаквахте по-лек матч ли? Не. Може би бяхме малко по-отпуснати, отбора на Берое игра първото по време с по-голямо желание от нас. Но това беше тази 15-минутна пауза да коригираме нещата и второто по време да спечелим матча. Не бих казал, че отбора на Берое имаше кой знае колко много чисти голи положения, но все пак се възползваха така от техните ситуации и реализираха доспа. И така.